А дъщерите ми ще станат Ричард и възнасящи молитви монахини, зато и не дей зави ги вълтай. Елизабета е една от тях. А тя е мила, царствена, красива. И трябва да умре, зато и така ли пуща дият. Ще я загрузят. Ще покваря добрите й обноски. Слух, че съм изменила на краля, ще хвърля кал по себе си и не ски казан не от него добита. Не дейте хули кралския и род. Безродна, но да остане жива. В този род е нейният живот. На братите и той донесе смърт. Звездите им били са срещу тях. Не! Волята на някои роднини. Така говорите ми, сякаш аз убият съм на бедните дечица. Смъртта си да намеря в кървав бой, ако на вас и вашите не желая неизмеримо повече добро. И как кажи под този небесен свод добро за мен ще смогнеш да откриеш? Издигайки децата ви, госпожо. Набягай до дръвника. Не. До най-високи почести и слава. Да чуем, какво можеш да дадеш на някой от моите дъщери? Сам себе си. И с мене всичко свое. Бъди по-точен. Аз. Обичам дъщеря ви. Обичаш и братята и също? Не дейте извръщава моите думи. Обичам дъщеря ви и желая да й даря английската корона. И кой ще бъде кралят? Ти? Да. Нима, би могъл да ухажваш? Да. Ако получи съвет от вас, която най-добре сте запозната с нейният характер. И ще го следваш? Да. От все сърце. Тогава, изпрати по този, който убива братята й, две сърца, с имената Едуард и Йорк. Ако след той не те обихне, прати и в писмо подробен списък на своите подвизи. Пиши, как си погубил милите и Чичо Кларенс и Войчо Рибърс. Да, и как заради нея си изпратил края Ана, любимата и Леля. Вие, госпожо, ми се подигравате. Не ще спечеля тъй нейното сърце. Друг начин няма. Освен ако взел облик чужд, престанеш да бъдеш Ричард, сторил всичко туй. Тогава скажете и, че съм го сторил, за да добия нейната любов. И как по-точно да ти назова? Да кажа ми, че братът на баща и желая да я вземе за жена. Или да кажа чичо ти, или... Убиецът на скъпите ти братя. Кажи, че този брак ще значи мир. Мир, който тя ще плаща с вечен битър. Кажи, че сам кралят ти я моли. Да стори грях пред краля на кралете. Кажи, че я чака кралска титла. Та като майка си да я проклина. Кажи, че ще има крал за роб. На суетата тя не е робиня. На младост са ви
пречили децата, а внуците ще помнят старостта ви. Да дам на дявола да ме подмами. Да, ако мамите добро да вършиш. Да изменя на майчината болка. Да, ако тя ти пласка против теб. Но ти погуби моите синове.